Добър ден, дами и господа, добре дошли отново. Ние играем Diablo 3 бета, аз съм вашия коментатор Спаски и днес ще обсъдим картите в Diablo 3. Blizzard обявиха, че някои от картите ще са различни при всяко едно влизане от вас наново в играта. Какво целят с това? Ами те просто целят хората да спрат да правят фарм рънове, както съм обяснил в едно от видеята ми, както преди правихме, примерно на Бао, на Диабло, на Мефисто, постоянно се ходеше и се би един същ бос, да ви пуснат, нали, най-хубавите предмети. Те точно това искат да променят. Те искат да променят самия стил на игра, нали, да е по-забавна, по-интересна, да ви увлича. Така че вие, когато обикаляте една карта, вие ще търсите определено място, ще търсите определено съкровище, което има с, нали, по-голям шанс да ви, да ви пусне някакъв по-хубав предмет, някаква специална зона, която не всеки път бива пусната. За този пример съм взел една карта, която открих, че, нали, съвсем случайно открих, че има една пещера, която в тази пещера има скрит съндък златен, който пуска два сини предмета, а също така има същества, които са с най-голям левел, които намерих в тази зона въобще, или може би даже почти в цялата игра, които, нали, са в изключение по-нисък левел от последния бос в Diablo 3 бета. Значи зоната се нарича The Weeping Hollow и както виждате в момента, значи в тази зона няма никакъв ход за пещера в момента. Това е странното, нали, ще кажете, да, бе, няма нищо, дай продължавам. Да, да, но не така. Ако вие преправите тази зона, примерно 3, 4, 5 пъти, ще има шанс да има някакво скрито съкровище. Или, примерно, ще намерите този съндък, или входа за специален дънджън, който вие ще се биете срещу някакви елитни чудовища и ще получите някаква висока награда. Ами нека да премина и да ви го покажа тогава. Ето, това е абсолютно същата зона, The Weeping Hall. Направих няколко ръна на картата, за да мога да намеря пещерата, за която говорих. Den of the Fallen. В момента се намирам точно пред нея. Ами, нека да влезем да ви я покажа. Точно за такива скрити места вече, нали, ще можете да намерите съкровища, съдърси и т.е. подобни, така че ще е много хубава идея да обикаляте. Нали, за да виждате какво ще ви даде, разбира се. Предполагам, че по-нататък ще ви дадат много хубави награди. За момента, да кажем, че са добре. Наистина, хубави неща. Пускам много рядко, пускам наистина много силни предмети, защото все пак съм много малък левел, имам много малко предмети за бонус Magic Drop на предмети, така че, нали, не мога да се надявам за най-хубавите предмети, които са в бетата до момента, но дори и това, което имам в момента, си е достатъчно добре. Ще тръгвам сам. Безданен изход. Може би насам ще намеря къде е второ ниво на пещерата, за да ви покажа какви съкровища при. Съпречкат. Във втория ляво се крият съкровища обикновено, но претърсваме такива паднали мобове и трупове и всичко претърсвам, защото повечето неща ще имат повишен на рейд. Тук имаме предмети, като съндърци, варели, всяки скрити такива съндърчета. Ще пускат някакви мобове и предмети. Така че проверяйте всичко дябото, когато го пуснат, за да, нали, да пуснат някакви интересни неща. Аз ще ги проверявам тези бели предмети, защото някой път дават много голяма, нали, висока корна граница и може да са хубави. Nice. До момента не съм намерил по-добър кросбоу, поне за мен, с 11.5 корна граница. Има и по-добри. Ето го златния съндък, който говоря. Свети в жълто. И пуска два сини предмета директно, който е наистина много добре. До момента
съм намерил може би само още едно място, което пуска златен съндък. И то е преди... скелета, да. Ето сини монстъри, съпътни за убиване. Няма ли много повече, нали, да ги убия. МКБ меч, отворък, 11, слабичък енд. Може и колко нещо да пусне. Сега търся жълтия мок, който нали е най-силния. Така че търсете такива места, дами и господа, за да намерите най-хубавите предмети в играта. Ако ви хареса това видео, споделяйте, коментирайте, натискайте лайк бутона, ще се видим следващия път.